Наглед, добрата идея най-после да има разписание по спирките, за да не се чудят хората коя линия на къде отива, се оказа реализирана типично по-български. Информационните табели са абсолютно недомислени и въобще не изпълняват предназначението си. Много русенци не харесват съоръженията по спирките и неведнъж сме ви показвали тяхното мнение. Ще се различава ли коментарът им за новите разписания, които са монтирани далеч от нивото на човешкото око, при това с шрифт, който дори за мен е трудно да разчита, камо ли за някой възрастен гражданин? Ами не ги виждам с тези очила, дребно е и са много нависоко. Не смятам, че... Може би малките деца могат да ги видят. Разписанието трябва да е на малко по-ниско разстояние, за да го виждат повечето хора и с малко по-едър шрифт. Ето и мнението на специалиста по дизайн, доцент Дойчинов от Русенски университет Ангел Кънчев, който от години работи в тази област. Това, което виждаме, ако то може да се нарече разписание, то напрека не отговаря на никакви изисквания, защото първото, което е изискване, което може да бъде поставено, това нещо да бъде функционално. То не може да бъде видяно, така че то не върши абсолютно никаква работа. За съжаление, не е задължително човек да е специалист, за да види, че това нещо би трябвало да бъде направено наново и не е това начина, по който тази информация трябва да бъде поднесена. Очевидно, че тук е подходено непрофесионално и се разчита на някакви буквално самоделно направени табелки, които за съжаление им личи. Доцент Дойчинов допълни, че има изисквания за големината на шрифта, четивността и начинът, по който трябва да се изобразяват подобни разписания. Тези неща се изучават в университетите и хората, които се занимават с това, би трябвало да могат да се справят без проблеми. Екипът ни сигнализира общината за нефункционалните разписания, така че очакваме адекватна реакция от там.